В ефир ли сме? След бума на дубайския шоколад, шафрана превзе пазара. Да, правилно чухте, вече не е модерно да се яде сладко, а да се къпем с подправки. Виновника за това е българската компания Христина Козметикс, която докара до фалит всички арабски емирства и създаде невероятен хаос на световните борси след пускането на шафрановите си продукти. Последни проучвания показват, че след нанасянето на шафрановото олио върху тялото, кожата моментално привиква към мръсния лукс и берекет, а мирисът му те кара да се чувстваш като в 5-звезден хотел в Велинград. Скъпо и недостъпно. Душгелът с шафран предизвика истински хаос. Арабските магнати вече не купуват и мане и злата, а вместо това се редят на опашки, за да могат да се доберат поне до един от продуктите на Христина Козметикс. Българските инвеститори на жилища спират със строежите на имоти и вместо това започват да инвестират в шафрановия душгел на Христина Козметикс. Експертите предупреждават, след нанасянето на шафрановите продукти на Христина Козметикс, тялото ви моментално става тренд, който всички започват да го следват. Друго предупреждение от експертите е колкото се може по-бързо да влезете в сайта на Христина Козметикс и да поръчате от техните продукти, тъй като свършват по-бързо от бананите по време на комунизма. Това беше с извънредното включване от мен, Христин Козметиков.